Всичко е готово с дербито на Манчестър. Атака за Манчестър Сити. Мармуш. Топката излиза в аут. Бемо. Към Десполов. Десполов спасяване. Фоден. Към Гюндоган. Нова атака за Сити. Задържат топката гражданите. Гюндоган. Мармуш. Топката е отнета. Добре задържат играчите на Рубен Аморим. Сега Бемо добре намира тук Десподов. Шешко 1-0. Това ще е всичко за първото по време. Куня към Шешко. Той към Десподов. Десподов лача отново в засада. Савиньо. Задържа. Няма много време за Манчестър Сити. Гюндоган. То Савиньо, топката му отнета. Дало. Куня. Дибала. Напредва Дибала, намира Шешко. Той задържа отново към Дибала. Десподов. Невероятен шанс за 2-0. Десподов. Всичко е решено. Дибала получи жълт картон, а Юнайтед продължава към осми на финалите. Продължаваме с тежките мачове. Бемо към Десподов. Дибала, какво спасяване. Исак. Ларс. Добра игра в защита на Диого Дало. Матиас Деликто връща играта към левия фланг, където е Брайан Бемо. Бемо ще получи топката тук от Кирил Десподов. Там беше потърсен Пауло Дибала. Бемо, задържа Бемо. Изстрел на Бемо, какво попадение. Ето и повторение на невероятния гол на Брайан Бемо. Ливраменто. Добро подаване към Еланга. Топката е пресечена. Спасяване. Нюкасъл натискат. Гави. Измъква се Гави. Шут на Гави. Гол. Недопустимо беше допуснат Павло Гави в наказателното поле. И играчите на Морин платиха цената за това. Добро спасяване на Ламенс, но това не е достатъчно. Бемо към Дибала. Дибала, Юнайтед трябва да измислят нещо. Шешко! Много вероятно спасяване. Времето изтича, невероятен матч се получава срещу Нюкасъл. Мърфи, центриране към Исак и това е 2-1. Невероятно попадение на Александър Исак с глава. Последен шанс за Юнайтед. Бемо. Губи топката и това ще е всичко. Тежка загуба срещу Нюкасъл, но матчът се получи много хубав. И с това директно към 6-та позиция. Поради късна заря, някои от играчите ще са изморени за матча с Волсбург от Лигата на конференциите. И за това е време да импровизираме малко със състава, то дори резервите са изморени. Но трябва по някакъв начин да се справим. Тежки условия в Германия, спасяване на Ламенс. Десподов към Маунт. И това се очертава много нулево равенство.
И сега е време за матч срещу Челси. Недостатъчно стабилна намеса първоначално. Дибала. Вижда там Шешко. Юренте! Забави се Юренте. Маунт. Дибала. Ще пробва изстрел Дибала. Не беше далеч от истината. Отново Маунт. Към Бемо. Времето изтича и за двата отбора. Центриране на Дибала тук. Неуспешно сега. Маунт. Към Бемо. Навлиза Бемо, изстрел на Бемо, спасяване там на Санчес. Последен шанс в матча. Делап. Кайседо задържа топката. Челси и това ще е 0-0. Пренасяме се отново в националната пауза, където Кристиано Роналдо трябва да изравнява резултата срещу Уелс. И го прави. В европейските квалификации. Много сериозна грешка на Кансело и това е доспа за Уелс. И за щастие Джонсън е точен. Сака. Шанс за Англия. Центриране, топката е в ръцете на Коста. Сега. Нето. Добре разиграват португалците. Кристиано задържа топката. Паса към Консейсао. Той към Нето. 1-0. Отмъщават си частично португалците за загубения финал на световното. Преди 2 месеца. Арнолд. Задържа. Белингъм. Нов шанс и това е спасяване. Победа срещу Англия и оттам към Евертън. Шешко. Изстрел на Шешко. Бемо. Запазва топката Брайан Бемо незадълго. Well nigh impossible to escape all the news stories surrounding him ahead of the game, playing against his old club, and I wonder what's going through his mind, Stuart. Атака за Евертън. Бари губи топката. Тя е в Бемо. Към Дибала. Десполов. Шешко и 1-0. Дибала задържа Шешко. Изстрел на Шешко. Греда. Хуня Десполов. 2-0. Добре, последваха рикошета от гредата играчите на Манчестър Юнайтед. Шешко! Греда! И 2-0. 3-0. Късмет се пак за Шешко при този рикошет. Маунт. Юренте. Шешко. Това ще е даже 4-0 и хет-трик за Бенемин Шешко. Време и за малко футбол в Европа. Много тежки са условията на Олд Трафорд. Шанс сега за Бенфика 1-0. Юренте. Юренте. Невероятен пас към Дибала 1-1. Топката се задържа в центъра и това ще е всичко.
Следва мач срещу Норич, който е задължителен за печелене. Куня съдържа Шешко. Десполов, това е спасяване. Куня там не можа да задържи топката. Шанс за Норич. Спасяване на Ламенс. И топката като по чудо не влиза. Недостатъчно убедителни Манчестър Юнайтед от началото на матча. Бемо сега към Десполов. 1-0. Много важно попадение. Сега шанс за Норич. Добра намеса там. Куня задържа. Ха. Какво подаване Шешко. Куня намери Десполов. Десполов там. Задържа топката Десполов. Не задълго. Трудностите на Манчестър Юнайтед в защита продължават. И това, за съжаление, 1-1. Бемо към Десполов. Десполов задържа. Ще стреля Десполов? Да! Топката е за фаут. Последни минути. Нов шанс за Норич. Не, това ще е 2-1. И тежка загуба от Норич на Олд Трафорд. Но тя трябва да се преглътне, защото следва осмина финала срещу Челси.